години. Нека да е успешна, да сме живи и здрави и да има по-малко лоши новини, каквито напоследък най-редовно ни съпътстват. Тук сме да отбележим изминалата 2011-та, да разкажем какво направихме, какво правим и какво за бъдеще ще направим. Всички знаете, че през 2011-та отбелязахме 20 години от създаването на Отопфоен, една от първите частни компании за продажба и сервизиране на автомобили в България през, бих казал, последните 60 години. В 2011-та беше трудна година, трудна за всички и въпреки това успяхме да отпразнуваме подобаващо нашата 20 годишния. Предложихме уникални търговски условия за нашите клиенти. Знаете за нашата платформа Stop Walking за Fiesta и за Focus. Ето предложихме на базата на 5 годишен финансов лизинг с опция за закупуване. Цени от 144 лева съответно за Fiesta и 190 лева за Focus на месец за нашите клиенти. Също така, по пътя на братята Лъскови направихме обиколка на България, която те са направили през 1911 с легендарният модел на Ford Focus. Всички вие помните посещението и на Елена Форд, член на фамилията Форд в България, по случай нашата 20 годишния. Това е една така огромна чест за нас и за нашата компания. Човек от семейство Форд да присъства на нашата 20 годишния. Тя беше тук по времето и на автосалона. Това, което още направихме, е обновление на музея, който тук виждате в момента. Той беше създаден да показва историята на Форд в България. В момента сме го направили така наречената времева линия, която показва историята на автомобила изцяло. Сигурен съм, че ще отделите малко време да разгледате новата аранжировка, новите експозиции. Предполагам, че ще бъде интересно за всеки един от вас. Сега искам да дам думата на моя колега Димо Николов да разкаже нещо за търговските условия и за изминалата година. Така като слушах колегата ми, как започна и след това, като изгори събитията, през които сме минали през годината или част от тях. И ако ми помоля да забравите само определението, че е било тежка, т.е. излиза, че сме имали една много хубава година. Да ни посети член на фамилията Форд, вице-президент на Форд в Европа. Да празнуваме 20 години. 100 години от първата обиколка на страната. Да правим това музей. И то наистина се беше една хубава година. Всички сме живи и здрави. Това, че е имало икономически трудности, че всеки един от нас е отнесъл на гърба си част от тези губи, то пък е част от живота. Та зависи как погледнеш ли събития. Ние ги гледаме от оптимистичната страна. Ей, снега е много хубаво, всички сте пристигнали на време, пътищата се честят, както стана дума преди малко. Чакаме една много хубава нова година. Е, не е много хубава сравнена с икономически, с предвоенната 2008, но
всички вярваме, искаме да вярваме. Има и сигнали, които ако се сбъднат, ще потвърдат в световен мащаб, че и икономически 2012 ще е по-хубаво от 2011. Ние лично в нашата фирма сме подготвили за този евентуален ръст, ако той се случи в икономиката след настоящата година и ще се възползваме от него, ако дойде. До края година по това, по показателите, по които може да, на които може да влияем ние, имаме ръстове в четирите марки, които продаваме. Знаете колко е трудно, специално вие знаете колко е трудно те да се сравняват с надежни данни по отношение на продажбата на автомобили по така, ясни и неясни причини, защото нямаме тази справка за продажбата на данни автомобили, но когато ги сравним с нашите собствени, които знаем какви са, били през 2010-2011, почитаме едни сериозни ръстове, надвишаващи пъти на тези от 2010. Особено в марките Land Rover и Jaguar. Но и при Ford имаме стабилния ръст. Fiesta остана номер едно на пазара или стана номер едно на пазара през 2011 година. Транзит, колкото и да е малък товарния сегмент, остана лидер. Volvo в XC60 увеличи пазарния си дял от или чувствително продажбите си от предната година. Evoque не може да го насмогнем да го доставяме. Вие и вашите колеги оценихте правилно два от автомобилите, като ги направихте пола на годината. Та, всичко това няма как да ми даде оптимизъм за годината, в която вече сме влезли. Мотофлой като структура стои здраво на краката си. Финансово може да се похвалим с резултати, които ни карат да гледаме така, с оптимистичен реализъм в настоящето и бъдещето. Предстоят ни дни, в които ще покажем нови автомобили тази година, а пък тези, които сме лаунчнали миналата, ще бъдат плодове. Защото 2012 чакаме с оптимизъм и сме започнали с такъв. Няколко думи за продажбите, които вече споменах. Или по-скоро за отчитането и данните, които имаме. Тук съм ви приготвил един-два слайда. Това са цифрите, които намекнах и ще ви покажа. Виждате какви са ръстовите в Land Rover и Jaguar. Основно при Land Rover това се държи на Evoque, но той, т.е. не само на Evoque, защото той влезе в края на последното тримесечие. Тази година имаме много по-сериозни амбиции и ще ги споделим с вас в края на годината. При останалите марки очакваме този ръст, ако пазара дори остане такъв да се увеличи и през следващата година. Това, за съжаление, и тук мога да подходя както в началото, зависи дали го гледаме с песимистично или оптимистично. Песимизмът идва от съотношение, което аз лично не съм запознат, предполагам и вие, за която и да е страна, развита или не в Европа. 10:1 продажби на нови и употребявани нововнесени автомобили, справка от КАТ. Е, никога не е била. 20 години сме на пазара, 20 години следим данните. Такова съотношение е нямало никога. Това е песимистичната страна. Оптимистичната е какво би станало с пазара на нови автомобили, ако една част, която при нормалните държави съотношение на 3:4:1, новорегистрирани и употребявани към нови, ако влезем в това съотношение, как би се разпределил този пазар от 220 000 автомобила, които виждате тук? Като за употребяването подчертавам, това са първа регистрация употребяване. Не си ми употребяване. А не въртенето на автомобили вътре. Казвам го това не само да го споделя, защото споделената
мъка облегчава болката, а защото всички ние сме тези, които трябва да приказват на него. Тук говорим за пропуснатите данъци, които са влезли в, не са влезли в хазната, за по-ниската безопасност на пътищата, защото голяма част от тези автомобили са много стари автомобили. Не говоря за всички, разбира се, една голяма част са такива. За еко и така нататък. Сигурност на пътищата ви, знаете тези неща, не е по-зелот ме. Това е предното изразено в абсолютни цифри. Справка така. Ето ако 30-40 хиляди вземем от колко червената колонка и сложим в жълтата, пазара може да стане същия като този от 2008 година. Нещо, което всички ние имаме като българи интерес. Преди да приказваме за електро